Казвам се Любомир Костов, търговски менеджер съм в Violet Varna. Работа тук започнах през 2011 година като външен консултант, след което преминах пътя през търговец, докато поема ръководството на отдела. Въпреки че работим с изключително сложен клиентски портфейл, решихме да не се борим с това, а напротив да се потопим в проблемите на клиентите и да потърсим адекватни решения за техните проблеми. Успяхме да изградим един проект, благодарение на който в последните няколко години сме подменили вътрешните инсталации на над 78% от нашите клиенти. Намалили сме загубите от енергия с повече от 30% и успяхме да увеличим клиентите си почти 3 пъти. Заедно с страхотния екип, който имаме тук във Варна, осъзнахме, че финалният штрих, за да направим абсолютно завършен краен продукт, е да направим ежемесечно дистанционно отчитане на консумацията. Допълнителното надграждане, което направихме, да вържим този софтуер с софтуера на фирмите, които събират сметките на нашите клиенти, даде възможност да постигнем най-високата събираемост в сектора до момента. Тъй като вече обезпечихме развитието на нашата топофикация чрез присъединяване на нови клиенти за отопление и битово гореща вода благодарение на двата ни проекта, в момента сме фокусирани в проекти, които ще развият централата извън територията на топлопреносната мрежа. Такъв е пилотният проект, който направихме с общежитията на Технически университет Варна, чието отоплителни инсталации управляваме от командната зала в централата, децентрализирани проекти за битово гореща вода и други. Всички проекти, които генерирахме и мотивацията, която имат нашите хора, които ги развиват, доведаха до това, че компанията ни излезе на лидерска позиция в топофикационния сектор в България. Където другите виждат ПВЦ тръби и топомери, аз виждам доволни клиенти и енергийни спестявания.